просто за последно ми се иска малко да напуснем тази професионална материя. Предполагам, че и доста от хората, които ни гледат, ще проявят някакъв интерес. Просто излизаме от рамките на театъра, излизаме от рамките на киното. Един въпрос: що за човек сте всъщност, кога си почивате, от какво все още имате нужда и така нататък, и така нататък. Сега, различен, значи вчера бяхме в Левски и дойдоха ваши колеги от една кабелна телевизия. Точно подреждахме осветление, тъй като той екип за първи път се срещаше с представлението и беше много напрегнато. Аз съм доста така маниакално да ми е това, което колкото може да бъдем по-близо до това, което е като интериор и като условия в София. И така доста нервно отрязах журналистката. След това се видяхме след това и те казвам, аз мисля, че вие сте много строг човек. Викам, не, в работата си имала съм строг, но истината, че аз съм този, който ме знае, добре знае, че първо съм готин, добър. Да, когато някой започва да се качва на главата, си получава своето, но не, аз съм от усмихнатите хора на тая държава. Аз се усмихвам и затова винаги така казвам на хората, по-леко човек може да приеме недоброто си битие, ако малко се усмихва и гледа малко страни на нещата, иначе става много тежко. Що се отнася за почивка, аз все още нямам усещането, че трябва да седна и да почивам. Това време идва, когато наистина ще седиш и гледаш само телевизия и ще прехвърляш книгите и спомените си. Но от много ранни години аз много работя. И просто в годините се знае колко нещо съм заснел, изиграл, изпял, какви ли глупости не съм правил като актьор, което е било хубаво всъщност. Така че мен, да речем, това не идване до тук. Самото пътуване от сутринта пътувах в Левски до София, имах малко работа в София, после насам, след пътуване отново към Стара Загора. Това е особено и миг на почивка, когато си в София за основни ангажиментите, като пред цялото време се занимавам с студентите, театър, обществена работа, разправи, финанси на театъра, неща, които се опитвам да помагам доколкото мога. Така времето много минава бързо. Искам да кажа, че утринта, което усещам, това ми е така хубавия миг, аз ставам много рано и така между 6 и 9 ми е много приятно време. До вечерта 11 часа, когато се прибера вкъщи, е едно мигване. Много бързо минава времето и затова съветвам по-младите, които ви гледат предаването, така рационално да се използват младостта и годините. Много бързо минава времето. В такъв смисъл има мигове, в които мога да гледам в една точка само, но те са по-малко и не са много желани. Дано по-малко време има за почивка и за размисли, защото тогава става по-трудно, като почваш много да дълбаеш в себе си и в живота си. Просто с благодарност, че се отзовахте на това интервю, този разговор и заключителни думи към хората, които наистина имат за нещо, хората, които са ви са възхищавали през годините и така нататък, и така нататък. Еми, так казвам, макар и за кратко, за няколко часа, е приятно така да минеш поне по улиците, идвайки насам, които имам конкретни спомени. Така, наистина в едно по-младо и по-безотговорно време. Казвам това, защото така казвам, снимането на един филм е едно веселие в повечето случаи. Това, което е тук, това е и в София, това е навсякъде. Пак казвам, така проблемите, които имат хората, явно трудно се решават. И затова това, което изпоменах по време на диалога ни, просто от сърце желая така да гледат на живота си и на битието си, гледайте с повече усмивка. Повече усмивка, проверен, аз съм убеден, че така по-леко ще бъде. Даже това си го казвам навсякъде. Аз мечтая за мига, това е пълна утопия, разбира се, когато така българина, независимо в каква възраст е, 5 минути се усмихва. Представете ли цялата нация да се усмихва 5 минути, колко позитивен въздух ще полети на трудината ни. Обичам България, обичам си българите и наистина ми е мъка, когато виждам тъжни лица и нервни хора. Но доколкото може, човек трябва наистина да преодолява и себе си, да са живи и здрави и не ни изоставяйте, защото български театър ще има и българско кино ще има, в това съм убеден. Дами и господа, Стефан Данилов.